You won't be disappointed. It's very good. Да, такъв дъжд и такова нещо, каквото беше в Тел Авив, не съм виждал никъде никога през живота си. Здравейте и добре дошли в моят канал. Решил съм, че тези интрота ще бъдат много кратки, затова използвам случая да благодаря на туристическа агенция 2MCO, с които пътуваме навсякъде, както и на фотосинтези, с които осигуряват техниката, с която заснемаме всичко, което виждате. Линкове има долу в описанията. Ново видео ще има всяка събота, защото следващия ден е запазен за... Да минаваме към същинската част. Тел Авив. Имахме един ден там, направо ни разказа играта. Малекът се сета. Давай, начало. Затова Сенто в Тел Авив, ден едно. Ето тук има и приятели. Виж как снима. Имаме си фенове вече. Нищо ми няма, главата ми я няма, и колата и жената ми ги няма. Не, не, нищо ми няма, не, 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 нищо ми няма. A garden and a breed. There's a famous thirst in Jaffa. Okay. In Jaffa. And what else? Thank you. Така, като първи ден и като мой първи ден като влогър да ви покажа кой е най-важният инструмент на един влогър в този момент. Това, разбира се, е чадъра. Може да видите къде сме в момента, а сега ще ви покажа. Ето това е хотела ни. Работим. След кулата с часовника отиваме сега към Яфо. Яфо ли беше? Отиваме сега към Яфо, или така наречения Стария град. По-късно ще ви кажа някакви допълнителни неща за него, като ги прочета. Яфо или Яфа е бивш град и по-настоящем най-стария квартал на Тел Авив. Той е сред най-важните пристанища на древен Израел и най-старите селища в света. Тая хубава локация! Такива хубави кадри с дрон можеше да направим, но сега не може. Иначе сигурно, когато е по-хубаво време, е много по-готино. И сега има някакъв чар, но може би чара е, че няма никой. Чувствам се като пратеник на някоя телевизия, която правя репортаж за бурята. Чуваме ли се? Здравей! Да, Юксел, чуваме ли се? Времето в Израел в момента много вали и аз правя много тъп влог. Да. Това не е сериозно. Разбирам дъжд, разбирам вятър. Те не се виждат сградите вече, бе. Страшен дъжд, много вятър. Да снимам как почистваме под вода. Страхотно време. Чупи ни чадърчето. Още първия час успя. Да пробваме да се скрием малко назад. Сега сме в Стария град. Наистина е много красиво. Времето малко помрачава настроението. Но пък, каквото е такова? За един ден сме в Тел Авив, ще го видим дъждовен. Тъкмо повод да дойдем още веднъж. Тел Авив, преведен от иврит на български, означава пролетен хълм. Включваме се на живо от Яфо, един от най-старите градове в Близки изток, който се намира на възвишение и дава неописуема гледка към Тел Авив и неговите плажове, която в момента не е толкова неописуема. Мрачна е, но пък ние в това намираме чар, така че надявам се да го оцените, защото го правим заради вас. Може да се направи големия контраст в стария град, в който сме. И зад нас новата част и небостъргачите. По принцип това са гледките, заради които дойдохме. Този невероятен пейзаж
От друга страна, колко влогове сте виждали вие, които да пере страшен дъжд в Тел Авив? Аз лично не съм гледал. В момента се чувствам малко като Bear Grylls на ръба на оцеляването, но го правя заради вас, зрителите на моят YouTube канал. Само заради вас се жертвам в този брутален дъжд. Между другото, аз нашегавам, може би трябва да спрем, защото старах вече. Наистина е много красиво. Тук трябва да дойдем на хубаво време. Тогава ще е много по-различно и влогът със сигурност той ще е по-различен. Аз станах, вид вода. Имам качулка между другото, която качулка е пълна с вода и като я сложих става още по-близко. Но продължаваме. Сега ще отидем към моста на желанията. Не мога да повярвате какво ще бъде моето желание на този мост. Със сигурност ще имам поне 5 желания и 5-те ще са да спре дъжда. Поне след обяд. Мостът на желанията е дървена конструкция, свързваща Пиик парк и площад Кдумим в стария град на израелското пристанище Яфо. В началото на моста ви очаква великолепна каменна астрологична мозайка, а около кръглите перила на моста са монтирани 12 бронзови пръстена, всеки от които са релефно изображение на един от 12-те зодиакални знаки. Според табелата в началото на моста и според съвременно поверие за нещата, на моста на желанията, ако дойдеш и докоснеш бронзовия пръстен с твоята зодия, поглеждаш към морето и си намислиш едно желание и казва, че то ще се сбъдне. Ето тук е моята зодия и мисля да направя същото, пък да видим. Явно моста работи, защото моето желание беше да спре дъжда. И понеже бързах да се похваля, че спря дъжда, какво стана? Заваля отново силно. Прибрах се малко в хотела да починем и да се стоплим, защото наистина много се намръзнахме. Буквално сме подгизнали, сме вир вода. Имаме нужда от топъл душ. Топъл душ. Да смениме мокрите дрехи и обувките са ми вир вода. Много студено беше. После продължаваме. Да видим Тел Авив при вечер. Взехме по един топъл душ, починахме за малко. 2МКО са ни направили една много хубава програма. Другото, което за мен лично е много яко, което те правят, е независимо къде отиваш на екскурзия и на почивка, ти подготвят една книжка. Ето, например, може да видите за Израел и Йордания. И тук има всякаква информация, която може да ти бъде полезна и интересна. Сега ще излезем все пак навънка, вече е тъмно, продължава да вали и да седнем някъде да вечериме. Времето е все така студено. Благодарение обаче на вятъра няма толкова дъжд, което нас може само да ни радва. Отиваме към квартал Неве Цедек, ако правилно го казвам. Може да се ориентираме общото по високите сгради. Попаднахме в някаква арт зона. Може да видите зад мен, другата страна. Другото, което ми прави впечатление е, че вече на доста места мирише на трева. И един любопитен факт, който прочетох в книжката от 2МКО, е, че в армията на войниците е напълно легално и позволено да пушат трева. И явно това обяснява, че на почти всеки ъгъл мирише на трева. Тук на Рочът булевард нещата са много по-различни, отколкото при Яфо, а са сравнително близко едно до друго, както може да видите зад мен и високите сгради и всичко в по-модерен стил. Пълно е с ресторанти, барове, магазини. Here or in Jaffa. Okay, so you said about this one. Yes, it's you won't be disappointed. It's very good. And everyone says that this one is better. Okay. Естествено места нямахме и затова не настанихме на бара, но пак е забавно, защото е лудница и сме точно пред кухнята. Много добре. От това, че е някакъв страшно откачен и крещи като побъркан, ето къде пред нас може да го видите. След като хапнахме, да, ама без десерт.
сега ходим към хотела, имаме 2 км. Около 30 минути ще сме там и се прибираме да видим програмата за утрешния ден. Прибрахме се обратно в хотела, поразходихме се добре след вечеря. Днешния ден беше немалко уморителен. 14 км показва телефона, че сме минали общо за деня. И лягаме да почиваме, защото утре сутринта ставаме рано и тръгваме. Якото е, всъщност не знам дали е яко, но ще е интересно, че някои от пътуванията ни ще са с автобуси. Умишлено, напълно умишлено, да видим атмосфера, да видим хора, да не сме с някакви шатали трансфери, ами отиваме на гарата като истинските оригиналните влогъри, не репликите като мен. И отиваме на гарата с багажа, с чантата, търсиме си кой автобус, до коя спирка, надяваме се да не ни уберат, да не ни прибият. Ще бъде интересно и ще е забавно, ма важното е да стане готин епизода. Утре ни чака ново приключение. Айде, лека нощ, утре ще се видим. Не, няма да е утре, защото това ще е друг епизод, да имах друга седмица. Лека нощ, до следващия път. Ще е забавно. Те първа предстои интересната част. Това беше епизода за днес от Тел Авив. Другата събота, нова локация, която все още няма да ви издавам къде ще бъде. Може да разберете в Instagram профила ми. Да благодарим на 2MCO за съдействието, както и на Фотосинтезис. Линкове за сайтовете им, социалните им мрежи има долу в описанието. И да не забравяте, че всяка събота качвам ново видео. В събота, а не в... Да, е така, няма да забравите. Абонирайте се за канала, лайквайте, шервайте, това помагало много за алгоритъма, нов е канала, затова, щом сте стигнали до края да гледате, ви е харесало по една или друга причина, или сте ми роднина, близък, приятел, иначе не вярвам кой друг би останал до сега, затова е тук отдолу абонаментче, камбанка, лайкче, безплатно е. Пожелавам ви една хубава и усмихната седмица и да ви върви по вода, ама не както на мен ми тръгна по вода в Тел Авив, защото видяхте за какво става въпрос. Затова до другата събота.